Здравейте, приятели, и с първото книжно видео-ревю на Sci-Fi BG. Аз съм Петър и с помощта на моите спокоен глас и говорен дефект ще ви разкажа впечатленията си за книгата "Докъде се издигаме в мрака" на Секуя Нагамацу, издателство Колибри. Книгата определено не е лесна за четене и е посветена на една много депресираща тема – смъртта. Ще ви навее спомени за починали близки, които до ден днешен ви липсват. Ще ви напомни за неизбежния край на живота и колко е труден той понякога, особено ако го живеем сами или пилеем времето, вместо да го прекарваме с тези, които са важни за нас. В бъдещето сигурно ни чакат прекрасни технологии, които ще подобрят живота ни и дори може да ни помогнат да се справяме с смъртта по иновативни начини, но няма как да ни спасят от фаталния изход, до който всеки стига рано или късно. От друга страна, за да преодолеем една мъка, ние трябва да се изправим срещу нея, да я преживеем и асимилираме, за да можем да продължим напред по-корави. Нещо подобно прави Секуя Нагамацу в творбата си. Как се отнасяме към умиращите си близки? Как планираме собствената си смърт? Как се справяме с тежката отговорност да се грижим за терминално болен? Как масовата смърт може да вдъхнови нови бизнес идеи и други подобни са темите за размисъл, повдигнати от текста. Такава тематика няма как да се разглежда лежерно и помежду другото, така че ако изобщо сте готови за гмуркане в нея, пригответе се емоционално. Може и да ви се развали настроението, но ви гарантирам, че ще завършите книгата по-силни, отколкото сте я започнали. "Докъде се издигаме в мрака" е брандиран като роман, но аз по-скоро бих го нарекал сборник, в който разказите са обединени от обща тема. В очевидно вдъхновен от нашия опит с коронавируса свят, глобалното затопляне води до топене на сибирските ледове и археолози разкриват подкрепа на подзамръзналата почва неандерталка. Оказва се обаче, че тялото й крие вирус, който сега е пуснат на свобода. Получава се световна пандемия, в резултат на която огромна част от човечеството измира. Оцелелите, покрусени от мъката и самотата, развиват нещо като култ към смъртта. Огромното количество умиращи и загинали претоварва досегашната система и се развиват какви ли не бизнес начинания, насочени към последните грижи за болните. Всеки от разказите се отнася до различен главен герой, евентуално свързан по някакъв начин с персонаж от друг разказ. Обикновенно става дума за азиатец, емигрирал в САЩ, съответно имаме и деликатни сблъсъци на култури. Разказите, които най-много ми харесаха, са "Град на смеха", "Прасешки син" и "Песните на твоето разложение", като първият от тях наистина ми хареса много. В него става дума за увеселителен парк, в който водят болните деца за евтаназия. Главният герой е служител в парка, чието служебни задължения включват да бъде усмихнат и весел пред децата, въпреки предстоящата им смърт, но и да не допуска посетителите да се разколебават за леталния край на пребиваването им там. Признавам си, че накрая се просълзих, въпреки че четох разказа в трамвая и бях заобиколен от хора. В "Прасешки син" става дума за едно много мило интелигентно прасе, резултат от научен експеримент. То даже се учи да говори. Ученият, който го отглежда, проектира върху него бащинските си чувства, останали недоизживяни заради починалия му син, и сътворява план да му покаже максимално много от света, преди то да бъде убито, за да се присъдят органите му на болен човек. В "Песните на твоето разложение" пък изследователка на умиращи пациенти се влюбва в един от тях, напук на предстоящата му смърт и всичко постигнато в нейния живот. "Докъде се издигаме в мрака" впечатлява с емоционалния си заряд и повдигнатите теми за размисъл, така че моята оценка за нея по шестобалната система е много добър, 5,25. Пълното ревю с подробно описание на всеки разказ можете да прочетете на сайта, като в описанието на видеото има линк към него. Благодаря ви за вниманието, хубав ден и наслаждавайте се на живота, защото нищо не е вечно.